Здравейте и добре дошли на канала на Яна Таро. С това четене днес получих вдъхновение и вътрешна нужда да направя това видео, това четене в енергията на отминалото вчера пълнолуние. Както знаете, то може да физически да е отминало, но все още си важи, не е отменено. Даже съм чувала от астролози да казват, че пълнолунието е следващите нали, е валидно 2 седмици, след това новолунието отново 2 седмици, така че не само не е отменено, ами напротив. Все още сме в енергията на това огнено пълнолуние в Овен. Така че да видим какви напътствия ще получим от страна на невидимия свят. Да, днес съм приготвила няколко колоди карти. Много от обичайните карти, които ползвам, просто не ме повикаха да го кажа. Само преди да започна, искам да кажа, че докато активирах картите, получих лично съобщение. Общо взето, с изключение на божествените учители, от всички други карти, докато ги размесвах и ги активирах, падаха карти. Излизаха карти. И общо взето посланието беше: споделяй наученото, отвори се за невидимото, показва ти се посоката. Учителят учи и води чрез самопознание, осъзнаване, енергийно лечение и пречистване, и отмени, изчисти и изтри. Не знам какво повече трябва да кажа. Пълнолунието по принцип е време за изчистване. Време за премахване на старо, ненужно, въобще. Да. Окей. Сега просто ще бъркам. Ще моля за напътствия за тези, които ще гледат това видео. Напътствие в енергията на пълнолунието, какво трябва да знаем, какво трябва да изчистим. Нещо друго. Добре, 4 карти. Просто оставям картите да говорят сами. В смисъл, ако искат да излезне една карта. Ако искат да излезат 5 карти, 5 карти. Добре. Ангелска терапия. Да, така да ги показвам, защото може би не всички сте ги виждали. Ето е ангелската терапия. Това са книжките съответно. Окей, ангелска терапия. Напътствие, моля, напътствие за тези, които ще гледат, тези, за които е важно това видео. Тази. Добре, друго. Не. Приемам. Окей. Извисените учители. Може би една от най-използваните колоди карти, които им правя видеа и по принцип. Добре. Всъщност сега ще ги слагаме едно върху друго. И после ще видим какво имат да кажат. Нещо друго има ли? Не? Добре, благодаря. Както виждате, понякога излизат по няколко, друг път излизат по една. Да, това е една нова колода карти. Имам още 3, но ще ги покажа в края на видеото, за да не
да не, как да кажа, енергията да не я разкъсваме. Така, Звездния храм. Нови карти, които много, много харесвам. Опа, даже вече падна добре. Нещо друго, някакво друго напътствие. Някакво друго напътствие. Нещо друго. Не, благодаря. Нарочно правя всичко това пред вас. Искам всичко да бъде точно и конкретно. Да, това са едни стари карти, в смисъл отдавна съм си ги купувала, Земната мъдрост, но не знам някога снимала ли съм с тях. Почти не съм ги ползвала, просто така се случва, но истината е, че ме повикаха. Истината е, че ме повикаха. Явно имат да ни кажат нещо. Добре. Добре, нещо друго. Не. Окей, благодаря. И накрая, но не на последно място, да, както знаете, ако сте гледали други мои видеа, с Таро пояснявам. И това е лечителката. Много любими мои карти. Малко са странни като картинки, но аз си ги харесвам и си ги обичам. Така. Добре, лечителки. Добре, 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 добре. И тази. Нещо друго. Тази. Вау. Ще бъде дълго видео. Добре, нещо друго. Благодаря. Окей. Както казах, Тарото, с него ще допоясняваме. Откъде да почнем? Айде, от лечителката ще почнем. Ето, това е картата, която излетя от колодата, докато я активирах. Мистерия. Отвори се за невидимото. Показва се посока. Показва ти се посока. Обаче май ще трябва да разместя, защото картите са доста. А и те камъните. Да, забравих да представя камъните. Друзопланински кристал за чистота, защото е прекрасен. Съответно аметист за връзка с невидимия свят. Коронна чакра. Разбира се, има черен турмалин за защита. Това е цитрин, който предназначението му по принцип е камък на успеха се води. Розов кварц, къде без него? Да, розов кварц за работа с сърцето и селенит за пречистване. Така, мистерия, какво друго? Луната. Лейди Луната ви дава ключовете към мистерията женска сила. Супер. Свещената сексуалност. Свържи се с избора на божествената сексуалност. Дано YouTube не ме отреже. Аз не, че получавам някакви пари, ама да не реши, че говоря неприлични работи. Знам ли? Не, всъщност ще сложа това тук, защото те са доста големи. Четвъртата е тотем на бизона. Животът ви облива с изобилие. Да. Друидските карти или земната мъдрост. Истина.
Майя и Тайге. Това ми излезе. Това беше една от картите, които изкочи, докато активирах картите бабата. Древната баба. Аз съм учителя, който води чрез самопознание. Чрез самопознание. И Тайгета. Тайгета, това е няколко планети, не мога... Добре, накратко. От Gaia TV, която обичам да гледам, има една жена, която контактува, която прави ченелинг, контакт с Тайгета. Много интересно. И те говорят чрез нея. И всъщност посланието е разказвачката на истории, намерение. Аз съм създателя на своя живот. Аз разказвам своя живот. Пречистване. Това беше друга карта, която излезе докато активирах. Просто искам всичките да ги отворя, за да мога да помисля. Феи. Имаш силна връзка с феите и житейската ти мисия е да помагаш на майката природа. Без коментар. И тук, вау, 5 карти. Добре, тях после ще ги четем, защото стана много така. Я да помисля върху това, което... Само, че ще ги обърна към мене, за да мога да чета и да осмислям. Да, нека започнем с това, че сме в енергията на пълнолунието. И е нормално да дойде луната. Луната да се появи. И във Таро луната е свързана с заблуда. Всичко изглежда по-голямо, по-страшно, отколкото е. Но тук в случая е откриването на мистериите. Ами пак отново става дума за мистерия. Пълнолуние, от астролози съм чувала, че пълнолунието, освен за изчистване, също така то осветява като прожектор скрити неща. Така че е нормално да излезе. Да излезе някаква истина. Я да погледнем нещо по-конкретно. Дали пише за тази истина. Нещо, което да трябва... Амазоните камък. Така, ще прочета посланието. Аз активно следвам своята истина и своята стойност. Имам коража да пея своята собствена уникална, божествено вдъхновена песен, знайки, че по този начин допринасям за добротата на света, добротата в света. И всъщност, чрез самопознанието, споделяйки своята истина, може би ще се разкрие някаква тайна, не за всеки може би, но някаква тайна, някаква мистерия. И когато научим тази тайна мистерия, когато бъде осветена от луната, е хубаво да започнем да живеем според своята истина. В крайна сметка Башар, друго извънземно същество, канализирано от Дари Ланка, казва, че в момента времената са много времена разделни, да го кажем, в смисъл, че всеки вижда своята истина и това, което вижда, е истина за него, което не означава непременно, че е абсолютната истина, просто всички виждаме своята истина и затова понякога, когато казваме нещо, ние не трябва да си налагаме истината. Да живеем според истината си, но да не я налагаме.
защото всеки има различни спомени според нивото, на което се е намирал в момента на случката. Сега няма да говоря за множеството реалности и така нататък. Но само ще споделя с тази истина така както го усещам и чрез самопознанието, самовглъбяване и самопознание. Именно истината за всеки е различна. Нека всеки от нас да си живее в своята истина. Ето вижте арфата и как от цветята излизат балончета, излиза се едно светлина. Всеки да живее според своята истина, без да я налага на другите, без да се опитва да им покаже, ето, моето е единствено, най-важно, ти не помниш, ти грешиш и така нататък. Не. В момента всеки избира на къде и как ще му върви живота, на къде и как ще се движи. И може би точно някакви такива мистериозни неща ще излезат на повърхността. Освен това, аз разказвам своята история. Аз разказвам своята история. Ето я, тази девойка. Разказвам историята си, разказвам моята истина. Който резонира с това, супер. Който не резонира, благодаря, че се познаваме и всеки си върви по своя път, без да налага на другите. Ако вибрираме на една честота, супер. Ако не вибрираме, всеки да се движи в тази посока, която смята за правилна за себе си. Окей, сега да видим. Тук е тази свещена сексуалност. Добре, чакайте да видя. Тези карти още не съм ги проучила, но те са толкова много информация. Добре, ще разгледам и ще преразкажа. Да. Окей, става дума за кундалини. Енергията кундалини, светлина, творчество, създаване. Тук чета надписите по самата карта. Най-общо става дума, че когато кундалини се събуди, тя превръща чисто физическата интимност в нещо много по-висше, не просто някакво хайде сега, ами по-скоро като духовно преживяване. И като духовно преживяване, като обединение на мъжкия и женския принцип Шива и Шакти, които могат да те доведат до екстаз. Това сливане на мъжкия и женския принцип може да доведе до екстаз. Ако си сам, ако нямаш партньор, свържи се с източника на своята божествена сексуалност. Тялото ти е храм на любовта. И всъщност тази трансформация, трансмутация на сексуалната енергия в нещо много по-висше. Сублимация, както се казва, още ако не греша за думата, мисля, че така беше. Идеята е, че примерно когато нямаме партньор или пък дори да имаме партньор, но нямаме тази чисто физическа нужда или поради някаква друга причина, това нещо, тази енергия може да се трансформира в съзидателна, в творческа, в много силна енергия. Т.е. може да се приеме и като божествената страна на нещата, но може да се приеме също по-скоро във връзка с тези истини. Да, за някой това е буквално, за други обаче може би е просто творческата енергия, съзидателната енергия, онази, която създава.
Може би тази мистерия и тук всичко това е свързано именно с това нещо. Независимо дали ще си дадете освобождение, пише също. В смисъл, тук ми се появи някоя дума, която е на самата карта. Предци. Какво друго пише тук? Я да видя, че е много малко. Това не мога да... Учители. Много странно. Да. Може би именно това е тайната, мистерията, която ще се открие за някои. Не е задължително да бъде за всички. Може и да е нещо съвсем друго, не знам. Това е единствената посока, още повече всичко е в червено и тя отива към мистерията, в смисъл, че змията отива към мистерията и си мисля, че може би, усещането ми е, че може би става дума за някакво такова разкритие, но може би ще го разберем във времето. Не знам. Добре, да видим тотема, бизонския тотем. Тотеми. Да, бизона. Животът ни облива с изобилие. Така. Покажи уважение и благодарност към живота. В замяна живота ще ти даде всичко, от което имаш нужда в изобилие. Става дума за всъщност въпросът се отнася за личната връзка с живота, т.е. личната ни връзка на всеки един от нас с живота. Бизона ни кани да осъзнаваме цялото изобилие около нас. Като знам, че за повечето хора, като чуят изобилие, си представят пари. Само, че изобилието не е само пари. Това е много ограничаващо да кажеш, изобилието е само пари. И затова, когато молим за изобилие или когато искаме изобилие, това може да е изобилие от радост, изобилие от любов, изобилие от храна, който както го усеща. Това е малко в кръга на шегата, но мисълта ми, изобилието има много лица и много проявления. Така че нека живеем живота си Чакай, как беше посланието? Покажи уважение и благодарност към живота. Той ще ти върне всичко, от което имаш нужда, в изобилие. Супер! Така, пречистване бяла тара. Да, къде ми е? Да, бяла тара, пречистване. Това, което и на мен ми се падна, ми излетя буквално, докато активирах колодата. Хайде де. Ето. Нещо в тази ситуация има нужда от пречистване. Пълнолуние, хора. Картата може да е сигнал да изчистите мотивите и намеренията си, за да бъдат изцяло посветени на служенето и освободени от всякакъв страх и съперничество. Може да означава пречистване на тялото и диета, или просто да ви съветва да преустроите живота си така, че всичките ви дейности да съответстват на истинските ви убеждения. Бялата тара ще ви помогне и напътства в процеса на пречистване и ще се погрижи той да протече хармонично и да донесе най-голяма полза на вас и околните. Феички. Да. Изтеглихте тази карта, защото феите искат да ви съобщат, че са край вас, като духовни водачи, помагат ви да задоволявате материалните си нужди. Да, между другото съм чела, че феите материализират нещата от нищото. Така че, защо да не ни задоволят материалните нужди и да изпълните житейската си мисия.
Те ви насърчават да прекарате известно време сред природата и да им съдействате в работата им по изчистването на почвата, водата и въздуха. Освен това, те закрилят и ръководят животните. Ако искате да получите духовната задача да помагате на животните или на майката природа, просто помолете феите. Също така тази карта показва, че ви трябва финансова или друга материална помощ. Вълшебните същества с радост ще ви помогнат във вашето начинание, а вие от своя страна им върнете жеста, като направите нещо хубаво за околната среда. Например, рециклирайте отпадъците или използвайте екологично чисти препарати. Ето го изобилието. И така. И тук сега божествените учители. Ваджра йогини, преодоляване на страха, изправянето през страха води до безстрашие, приеми силата си. Между другото, онзи ден слушах една лечебна мантра на Ли Харис и точно това е посланието. Аз призовавам обратно силата си. Лейди Венера, активиране на светлината, призив за действие, увеличаване на енергията, земна мисия. Как ви звучи? На мене ми звучи много синхронично. Исус, служене, когато ти служиш и Вселената служи. Фейчките. Ел Мория, духовно силово поле. Обгръщате защитна светлина. Ти си в безопасност. И накрая, но не на последно място, Майка Мария, чудодейна среща, божествени преживявания. Не се страхувай от твоето могъщество. Добре. Не знам, ще трябва да слушам няколко пъти после записа, защото много информация. Окей, добре. А някакви допълнителни напътствия? Тази и тази. Добре, друго. Нещо друго. Че малко ли ми е? 5 карти. Опа. Петица мечове. Да, това е друга карта, която ми изскочи, която излетя от колодата, докато я активирах. Крал чаши. Рицар мечове, четворка мечове и осмица пентакли. Да. Я да видим те как допълват общата картина. Нека да помисля малко, моля. Добре, нека помисля, ще се върна. Да не губя време така. Да. Много интересно. Аз да, записвам. Извинявайте. Така. Посланието като цяло е, че сме достатъчно силни, за да можем да можем да се справим с всичко. Може би е хубаво също така да останем в медитация или лека изолация, по-на страна от суматохата, малко сами със себе си да останем. Това може да означава някакви загуби и така нататък, но също така може да означава след голяма битка намиране на щастието. И тук е много интересна тази картинка, защото вместо да се бием едни срещу други, по-скоро си пазим гърбовете. Каквото и да става, е хубаво да има някой
с който да ти пази гърба и ти да пазиш неговия съответно. Напредваме в учението. Като казвам учение, може да бъде буквално учение, може да бъде и в друго учение. Просто се развиваме, учим се, напредваме и стигаме до онзи момент на осъзната любов, осъзнатост, върха на емоциите, на прекрасните емоции. Какво друго мога да кажа? Да, чрез творчество. И двете карти, и осмица пентакли, и крал чаши, могат да имат отношение към творчеството. А нали в крайна сметка всичкото тук като цяло беше: нека сътворим най-добрата форма на най-добрия живот, който можем да имаме. Да сътворим себе си по най-добрия начин. Предизвикателства винаги има, но винаги има и решение. И даже сега всъщност, като се загледах, те не просто си пазят гърбовете. Всеки държи по един меч, за да пази другия. Обаче не знам дали се вижда. Третия меч, който държат, те са се хванали за ръце и държат този меч. Просто заедност. Да, петиците по принцип в Таро са загуби, такива не много приятни, не много весели събития. Но когато сме заедно, с всичко можем да се справим. Някак си знаех, че октомври месец ще бъде интересен. Не само това, което съм чувала от астролози и таролози и така нататък, но и като вътрешно усещане. Това е преломен месец. Месец, в който изборите са супер важни. Те винаги са супер важни, но избора на къде, какво, как, какво да изчистим, какво да пуснем, за какво да освободим място в живота си. Още повече, че вече навлизаме в есенния сезон. Сега ми се сетих. Навлизаме в есенния сезон и всичко започва да навлиза навътре. Живота почва т.е. хубаво е да се обърнем навътре и да открием в себе си отговорите, защото в крайна сметка всички отговори са вътре в нас. Интересен месец. Да, надявам се да сте чули нещо, което да ви е полезно. Аз ще имам няколко пъти, ще трябва да го слушам и да осмислям какво излезе. Добре. Смятам да спра до тук. Благодаря, че бяхме заедно. Ако видеото ви е харесало, било ви интересно, разбира се, може да дадете палче нагоре. Ако имате някакви въпроси, ще отговоря според възможностите си. Абонирайте се и за канала, ако ви са интересни този тип видеа. И толкова. За сега толкова. Лек и успешен месец. И нека най-доброто за всеки един от нас се случи. Още веднъж благодаря и до скоро, до следващия път. Чао, чао!